Здравейте, Сина. Здравей. Днес е един прекрасен ден. Вие представите два интересни модела на Huawei. Това е Nova и Honor 8. Honor 8. Два интересни продукта за българския пазар. Вече знаем всичко за тях и вече ти пускате от днес. Но за мен по-интересно е каква е вашата маркетингова стратегия и как ще диференцирате тези два продукта. Към кого са насочени и кои са потенциалните потребители в България? Лично така, нашият екип се надява и Honor 8 и Nova да се харесат както на мъжката и на женската аудитория. Но добре е чисто комуникационно да ги диференцираме от останалото портфолио на Huawei. Huawei Nova е изключителен дизайн, много компактен, особено в женската ръка стои много добре. Всички функционалности, които притежава продукта, особено допълнителни гримове и всякакви неща свързани с сел, и снимките, мислиме, че женската аудитория е по-подходяща. Затова комуникацията ни ще бъде насочена главно към жени между 20 и 40 годишна възраст. Жени, които наистина ги наричаме изискани жени, държат на външният вид, приемат като много ценен аксесуар самият телефон и вярваме, че тях много ще им допадне и те самите ще се асоциират с този продукт. Слоганът, който ще използваме, е дизайнът, който те отличава, тъй като вярваме, че това ще бъде така първото примамливо нещо, което ще ги привлече. Имаме един много така интересен хаштаг, който сме убедени, че в социалните мрежи ще има доста добър успех – Daniel Me. Защо Daniel Me? Всяка една жена от всеки понеделник или началото на всеки сезон дава на себе си обещания. Започвам от днес нова диета, от днес започвам нов начин на живот. Някакво, винаги, нали, всяка жена е обърната към промяната, което е похвално и ние винаги бихме стимулирали точно промяната към добро при всеки един потребител. Затова вярваме, че новата също е една стъпка към промяна, към един нов телефон. Телефон, който наистина би отговорил на нуждите на потребителя и точно изисканата жена. Така че Daniel Me, хаштагът Daniel Me ще бъде много използван в комуникацията и вярваме, че ще допадне и на българските дами. Honor, това е другият продукт. Въпреки, че доста приятелки много харесаха, също и колеги в офиса от женски пол, които наистина казаха, това е телефона, който бих си купил. Honor, ние решихме все пак да го насоча малко към мъжката аудитория, тъй като и дисплея е малко по-голям. Той е с две камери, но ние решихме това да го оставим като територия на Huawei P9. Затова локалното ни решение към кого да го комуникираме са по-скоро мъжката аудитория между 15, 30 до 35 годишна възраст, като точно в тази таргет група разделяме на две и разделяме на две. Едната е геймърите. Знаеме, че за геймърите перформанса на един телефон е изключително важен. Huawei Honor 8. Това е много важно да знаете, че вече Honor ще се комуникират като Huawei бранда в България. Много ще им хареса, тъй като те ще могат да го натоварват с най-мес допълнителни програми, ще могат дълго да играят на него. Така че това са едната част от комуникационната ни група. Предвидели сме доста интересни активности, както социалните мрежи, така и било онлайн активности, с които искаме точно да достигнем до тази аудитория. Но има и една друга група в тази възрастова категория, някъде 25-35. Изисканите мъже, ние ги наричаме, мъжете, които, така наречените юпита, които вече работят в големи компании, държат много на външния си вид, имат достатъчно средства да отделят и за аксесуари, така че Honor 8 вярваме, че ще бъде, така да бъде достойна част от техният сет от аксесуари и наистина ще ги привлечеме точно с дизайна, който има Honor 8, особено синият и черният и златният, въпреки казано златният, нали, някои мъже не харесват този цвят, но самият Honor 8 така е много просто му
отива, както се казва, и съм убедена, че и мъжката аудитория ще хареса и този цвят. Отново ще повторя, камерите, да, те са две, но това на ние фокуса в комуникацията. Нека оставим на Huawei P9, по-скоро перформанс и дизайн, това ще заложим в комуникацията си. Много ти благодаря, Кристина, и успех! Много благодаря!